Брат ми заеби ги те червени фенери. Тука всички фенери са бели, всички пишки са топ модели. Всички пишки са дебели, кой ще кажеш батко ти добре ле. Здравейте бе приятели, време е да отвориме наградите. Защо ме няма? Много причини има, но не мога сега да ги споделя, приятели. Трябва да мине време, поне един месец, за да ги споделя, защото са лични причините. Може и да е за добро, може и да е за лошо, но ме няма поради наистина лични причини. Сега, вие сте длъжни, всъщност не сте длъжни, но ви моля да цъкнете по някой друг лайк. Сега ще отворим повече пакети, untradable пакети. Цъкнете по някой лайк, по някой коментар, за да съживиме канала, приятели, от вас зависи. Сега, после ще ви покажа кой ни се е паднал от Silver наградите. Чакайте сега да видим тук. Отваряме наградите, понеже тази седмица има шанс за нещо да удариме. Аз като не го снимам, винаги удрам, приятели. Един играч ми струваше 200 000, който ударих от Silver 1, други играч ми струваше 400 000, който ударих от Silver 1. Сега щом снимаме, може нищо да не удариме, но нека видиме Кристиано Роналдо дали ще го удариме, няма да го удариме. Оршич и та карта не ми се струва никак лоша, приятели, тази карта ми се струва много добра. То може да е ефтина, но защо па да не е добър? Хайде следващата карта. Ами не бих казал, приятели, че го извадихме късмет. Египет! Оо! Оо, Мохамед Салах, братле! Ето това вече ги ударихме, бате! Ето това е! Ето това е! Никакви награди, ама тука вече ги ударихме, бате! Чакай да снимаме на брат ми! Добре бе, момчета бе! Добре бе, не знам колко струва! 517 000, аз съм доволен! Добре, идеален, перфектен, уникален! Мохамед Салах! То футболист ме кефи! Все пак нещо имаме! Все пак нещо имаме. Окей, идеален. Трейдабъл ли е между другото или антрейдабъл? Чай, че аз не знам. Антрейдабъл. Добре, нищо. Перфектен е. Може да го ползваме. Аз му се кефа. Много ми вървеше с картата му 9-4 или 9-3 или не знам каква имах. Много ми вървеше с нея, така че аз съм доволен. Аз съм доволен. Перфектен, уникален, феноменален Мохамед Салах. Тук сега ще се падне Серхио Бускетс, който може да го ползваме за SBC. Нещо друго има ли в този пакет? Мохамед Салах. Много добре, перфектна карта. Браво, имаме още два пакета. Дайте ни нещо, дайте ни сега Роналдо искаме. Доволен съм. Червените награди нищо, трагедия. Но пък миналите две седмици на Silver едно даде Тавиернер и даде Мален, които са общо 500-600 хиляди струваха. Така че, добре сме. Ударихме египетския бог. Това е. 500 и неко хиляди, абсолютно използваема карта. Ламанги тука ми е десния бек, но аз мисля да го ползвам. Сега тук ще се падне девелогъзия Рахим Стърлинг. 8-8. Трейдабъл ли е, трейдабъл ли е, не имам никаква идея, честно да ви кажа. А, те са трейдабъл, бе, приятели. Те са трейдабъл, Стърлинг. Колко струва Стърлинг? 35 000, окей, какво? Гризман, 26 000, окей, окей, окей. Окей, добро. Ими, това е, цъкайте яко лайковете и коментарите. Добре, ударихме египетския бог, червените карти. Миналата седмица и по-миналата бяха много силни за сметка на тази. Но аз не мога да се оплача от нищо, тъй като аз тази седмица съм играл, както ви казах, един матч. Първото полувреме играх и резултата беше 4-0 за опонента ми, играх при брат ми. Той игра второто и направи 5-6. Ето ги момчетата, ето тази карта на Тавиернер, Тавиернер ли е, Тавиернер ли е, не знам какъв е. Тя ми се падна от Силвър награди. И ето този Мален, който е перфектен нападател. Двама използваеми играчи, така че добре сме. Ето червени карти сме наредили яко използваеми, които са ни перфектни. Сега тези две червени карти, Оршич, не знам дали мога да се ползва като резерва. Не знам, някой от вас ползва ли го? Па мога да го пробваме, що па не. Ма дали е по-добър от Неймар, едва ли. Но тясното крило Мохамед Салах със сигурност ще си го ползваме тук.
ще си измислиме как да си ги наредиме. Сигурно Мокиеле ще отпадне от този състав, но ще ги измислиме, ще ги нагласиме нещата, приятели. Това от мене. Ще има кариера някой ден, ще направим и трансфери, но да видим това, за което се боря този месец, дали ще се случи. Аз се боря за нещо, наистина, в живота ми, което може да ми подобри всичко. И съня, и мене самия, и ще се завърна на бял кон. Хайде, приятели, това от мене. Бегайте да си играете. Чао! Дайте да бъдете, да сеем, да се дрогираме. Живота е кратък, няма за кога да спираме. Още от деца не забраниха да се събираме. Щот като се събираме, се насираме. Дайте да дадете, да сеем, да се дрогираме. Живота е кратък, няма за кога да спираме. Още от деца не забраниха да се събираме. Щот като се събираме, се насираме.